играхме малко по-добре и жалко, че изпуснахме толкова положение. И накрая Марек, ако бяха изравнили, щеше да бъде пагубно за нас. При толкова положение не мога да ги реализирам. С какво ти го обясняваш това? Наистина драстично... Терена беше лош, но пък чак пък толкова пропуски не мога да се оправдавам само с терена.